Старши треньорът на бургаския мастер Нено Ненов даде специално интервю за Бургас футбол в навечерието на първия пролетен матч от шампионата на В група с Хеброс Харманли. Специалистът говори за зимната подготовка, за извършената селекция, посочи очакванията си за представянето на отбора през пролета. Господин Ненов, можем ли да кажем вече, че приключи зимната подготовка на мастер? Приключи. Влизаме в мачова седмица. Общо е, че доста време се проточи първия кръг. Ще започнем на 19-ти. Една седмица, втора седмица, може би 2 месеца вече направихме подготовка, което за отбор като мастер в В група е прекалено много. А иначе доволен ли сте от самата зимна подготовка? Да, мога да кажа, че съм доволен. Изиграхме доста контролни матчове. Момчета така се сложиха максимално. За терените нямахме проблеми тук в Славейков. Водихме една нормална подготовка, не изпитахме чак така остра нужда от терени, но въпреки това не сме влезали на голям терен, което малко ме притеснява. Селекцията, няколко думи за нея видяхме и се убедихме, че взехте доста нови играчи, повечето от Б група, от Нефтохимик, от други отбори. Тези играчи, които взехте, ще ви свършат ли работа или са нужни още? Не, ние взимахме 9 човека. 9 човека, всички момчета са школувани футболисти, минали са през школите на Черноморец, на Нефтохимик. Добри футболисти са, дано да докажат качествата си и да помогнат на отбора да подобри играта си. Кадрови проблеми преди шампионатния матч с Хеброс, Харманли, контузени, наказани играчи? Васко Деменлев е наказан за първия матч, иначе контузени състезатели нямаме. Оптимист ли сте за 3 точки в Харманли? Значи, аз съм убеден, че нашия отбор е по-качественият отбор. Но като първи матч, отборите излизат от подготовка, не мога да дам точна прогноза как ще завърши матча. Като класиране, какви ще са ви амбициите сега през пролета? Още повече, че, както и сам посочихте, привлякохте 9 нови момчета. Вярвате ли с 2-3 думи, че ще се изкачите нагоре в таблица? Значи, целта ни, която ни е поставила ръководството, е 5-8 място. Надявам се да я изпълним. С тези футболисти, които разполагаме, мисля, че ще се справим. Шансовете ви за купата, знам, че играете с Верея на 7-ми. Ако победите, евентуално с Тунджа Ямбол. Значи, всеки матч ще излизаме за победа. Дали ще е за купата, дали ще е за първенство, ние ще излизаме за победа. Колкото по-напред отидем за купата, толкова по-добре. Ние сме млад клуб, правим визитка. Това остава в историята на дадения клуб. Благодаря ви, пожелавам ви успех и за купата, и в шампионата. Мерси и аз. Сокол Порой започна с победа контролите от зимната си подготовка, след като се наложи с драматичното 3-2 над Слънчев бряг. 2 гола на Емил Гетов и 1 на Николай Николов бяха достатъчни за щастливия полет на Соколите, месец преди подновяването на първенството в централната Б регионална група. Потенциалните шампиони на АОФГ за сезон 2011-2012 от Ахелой се наложиха с 2-1 над есенния първенец в БОФГ Юг Свети Никола Бургас. Това бе последна проверка за възпитаниците на Недялко Москов. В нея се разписаха Георги Харизанов и Марин Ценов. Универсалният състезател на Ястреб Кошарица Борислав Колев изгоря за 1 месец от родните ни терени. Юношата на Несебър претърпя хирургическа интервенция, която бе породена в следствие на получена контузия. Междувременно стана ясно, че на 3 март, събота от 14 часа, в гнездото на ястребите ще гастролира за контрола Черноморе от Мина Черноморе. Стана традиция повечето от контролите на помощното игрище в Несебър да завършват с атрактивни резултати. Не по-различно бе в отбора на юношите младша възраст с Оризаре, приключил при 5-3 за възпитаниците на Васил Банов. За символичните домакини вкараха Николай Златинов, Тодор Марков, Димитър Петков и Иван Димитров, както и Руслан Петров. За Оризаре 2 пъти вкара Александър Крилов. 1 път се разписа и Филип Филипов, който удари и греда.
В друга от контролите на юношите младша възраст Иван Димитров донесе победата за своите с 2 гола за крайното 2-1 срещу Свети Влас 08. С голяма част от резервите си играме Самбре Несебър при поражението с 4-7 от юношите старша възраст на Несебър. В средата на втората част за Месамбре в игра се появи менеджерът Борислав Митев, който се нагърби с отговорната задача да покаже как трябва отборът му да играе в атака. Той дори вкара гол, пропусна и няколко положения. Освен Митев, за Месамбре вкараха на 2 пъти друга от резервите Михаил Карагьозов, а веднъж точен бе Валери Стоянов. Милен Георгиев удари греда от Дуспа. Христо Калдаронов също се разписа, но в собствената си врата. Втора поредна победа в зимните контроли изкуваха състезателите на Каблешково. С 4-2 те наделяха срещу юношите старша възраст на Несебър, след като през първата част изоставаха в резултата с 0-2. Головете за несебърските делфини бяха дело на Николай Петков и Адем. След почивката каблешковлии се наеха по-сериозно и обърнаха младите несебърски състезатели. Атанас Кимов вкара от Успа, другите голове за Каблешково бяха дело на Станислав Троев, Стоян Стоянов и Димитър Георгиев. Отборът на миньор 1934 Рудник загуби втората си зимна контрола, след като отстъпи с 1-2 на Черно море, мина Черно море. Единственото попадение за участника в АОФГ вкара Георги Иванов от Дуспа. Дебют за миньор 1934 направи Радостин Радев. В неделя, 4 март, селекцията на менеджера Пламен Симеонов ще е домакин на Страндженец Царево в среща от 16-ти кръг на А регионална група. Валентин Горанов и Христо Апостолов бяха точни за Балкан Горица при неприятното поражение с 2-6 от Свети Влас 08 в трета за тази зима проверка. В тази среща за Балкан липсваха определени единици, които са със статут на титуляри, което пък от друга страна бе идеален повод за резервите да влязат и да покажат, че имат място в отбора.